Момичета, колекцията ми предстои да излезе. Толкова се притеснявам и съм много нервна. Ох, толкова съм нервна за презентацията. Даяна, защо се притесняваш толкова? Ние ще се справим с всичко. Даяна, не се притеснявай, всичко ще бъде наред. Да, Даяна, добре сме подготвени. Момичета, винаги казвате, че можем да се справим, но имам чувството, че нещо ще се обърка. Даяна, предчувствията ти те лъжат. Даяна, всичко ще е наред. Значи пропускаме уроците днес или какво? Настя, не пропускаме. Обсъждаме много важен въпрос. Хайде, момичета, може ли да дефилирате пред мен? Искам да се уверя, че можете да направите добро дефиле. Страхотно! Хайде, да дефилираме. Приятелка, която се съмнява в нас самите. Момичета, моля ви, не се сърдете. Аз просто искам да съм сигурна, че всичко ще е чудесно. Само си представете колко готино ще бъде. Подиум и всички ни очакват. Да, разбрахме. Подиум и публика. Даяна, сега мога да ти покажа моята походка. Страхотни сте, момичета. Да, хайде, покажете ми красива походка. Искам да видя как ще изглежда всичко. Момичета, не е зле, но мисля, че след часовете трябва да потренираме малко повече. Даяна, какво? Даяна, какво не беше наред? Момичета, всичко е наред, но искам да е по-готино, така че без възражения. След часовете ще продължим да репетираме. Не искаме да се провалим! Точно, момичета, не искаме да се провалим. Така че сега да отидем в академията. Аз си помислих, че след училище мога да отида на кафе. Добре, можем да идем след репетицията. Да, зависи колко време ще отнеме. Тимур, добре ли си? Да, всичко е наред. Момчета, спрете да си играете. Всъщност имаме тренировка, а вие просто си почивате. Ей, не се ядосвай толкова, Кирил. Да, всичко е наред, просто се забавляваме. Можете да се забавлявате и след добра тренировка. Добре, Томас, слизай. Още помня как се играе. Покажи ни магията! Леле, страхотно, Смайли! Какво правиш тук, Смайли? Ти си талисман. Какво правиш на баскетболното игрище? Обличи си костюма на заек и скачай. Слушайте, баскетболисти, сигурна ли сте, че искате да се забъркате с мен? Не помните ли какво ви казаха Бъни? Докоснете ме и ще трябва да отговаряте пред тях. Това заплаха ли е? Те ще се бият! Не е заплаха, а предупреждение. О, този ме ядосва много. Предупреждение? Какъв вид предупреждение? Тимур, хвани го! Хей, спри, нямаме нужда от бой. Това ще ни създаде проблеми. Твърде късно, те ще се бият. Смайли, ела, хвани го! Тимур, Тимур! Хайде, Смайли! Хей, спри! Не, да гледаме! Покажи ни Смайли! Кой е най-силният? Хайде, Тимур! Смайли! Смайли! Той губи! Трябва да се обадим на Стела! Хайде, Тимур! Покажи ми силата си! Това е! Край с нас! Те просто се страхуват! Слушай, Смайли! Не ни харесва твоето перчене! И аз не мога да ви поднасям хора! Здравейте, Бъни! Здравейте, момичета! На тренировка ли сте? Да, на тренировка! Ами, приятна тренировка! Струва ми се, че искат да говорят с нас. Какво става, момичета? Хайде, момичета, кажете ни какво искате. Искахме да знаем за отношенията ви с талисмана. Искам да кажа, че те са само по работа, нали? Като победа, успех. Никой от вас няма да се среща с него? Неочакван въпрос, момичета. И защо питате? Някой от вас се влюбил в Смайли ли? Слушай, Даяна, край с Смайли, нали? Направиш една и съща грешка 2 пъти. Ти сама го каза. Въпросът е към теб, Даяна. Да, Лоран, права си. Всичко свърши между мен и Смайли. Той е просто наш талисман. Това е всичко, което искахме да знаем. Стела, баскетболистите и Смайли се бият. Толкова се радвам на тази новина. Какво? Смайли? Божичко, баскетболистите не разбраха ли какво им казахме? Време е да ги поставим на мястото им. Момичета, трябва да се застъпим за Смайли. Разбира се, Лоран. Трябва да се оплача на учителя Майк. Няма да ги разтървавам. Момичета, къде отивате? Да се застъпим за Смайли, а вие? Ние да се застъпим за нашия талисман. Толкова съм ядосана! Бедният Смайли току-що пристигна. Момичета, изглежда ли ми или Лоран се е влюбил в Смайли? Права си, Даяна! Хей, баскетболисти! О, не! Бедният Смайли, имаш ли нужда от помощ? Ние
Просто се боричкаме. Да, играем на борба, чухте ли? Момчета, защо лъжете? Вие глупави ли сте? Казахме ви да не пипате Смайли. Той е нашия талисман. Наистина трябва да спрете да се държите като идиоти. Вие само се перчите. Ти се перчиш. Ей, споко. Момичета, Смайли започна всичко първи. Добре, няма да се повтори. Смайли, имаш трева по себе си. Ще я те хвана, Тимур. Лоран! Ей, момичета, всичко е наред. Кажи им, че ствено сме играли. Смайли само играли беше. Не, спрътнаха ми в бой. Кой? Всички. Грабнаха бе. И това не е за първи път. Какъв доносник? Казаха ти да не го докосваш. След часовете ще му дам урок. Споко, виждам се вече края. Божечко, тези бъни ме притесняват. Много искам да му направя компреса. Той има си на... Лоран, не веднага. Ще го изплашиш. Постепенно, Лоран, постепенно. Добре, Смайли, трябва да отидеш при медицинската сестра. Ще ти окажем първа помощ. Знаете ли какво, хора? Наистина ни разочаровахте. Леле, хора, сега отново имаме напрежение с момичетата. Страхотно ли изглеждаше, когато го ударих? Беше много яко. Споко, момчета. Ако някой го докосне отново, не знам какво ще го направя. Имам юмрук като на железния човек. Разбрахте ли? Толкова много хора защитават Смайли. Лоран е влюбена, но Бъни защитават своя талисман. Добре, да тръгваме. Бон апетит, учителю Майк! Аз не ям, момичета, аз просто пия чай. Как сте, учителю Майк? Добре съм, момичета, вие как сте? Ние също сме добре! Учителю Майк, какво ще кажете за теста? Имаме ли добри оценки? Да, постарахме се толкова много, дори не сме преписвали. Момичета, направо се изложихте. Знам, че сте използвали интернет. Жужа, продължавай да си пържиш гофретите, става ли? Сигурна съм, че са преписвали. Учителю Майк, търсих ви. Имаме проблем. Какво? Какъв проблем? Стела, какъв е проблемът? Шон и Зак току-що изтичаха при мен и бяха толкова изплашени. Проблеми с Шон и Зак? Не, става дума за Смайли. Баскетболистите го набили. О, Биг беше ли с тях? О, боже мой, какво става? Не знам Биг дали е бил с тях. Шон и Зак току-що дойдоха при мен и казаха, че има бой. Добре, Стела, определено ще се оправя с тях. Защо Шон и Зак доносничат на баскетболистите? Те са тъпаци. Нашите гаджета не могат да постъпват така. Ето защо Зак не ми липсва. Сериозно ли, учителю Майк? Толкова сте спокоен. Вече трябваше да сте там и да спрете боя. Стела, всички момчета са такива. Карат се и се сдобряват. Не, учителю Майк, това не трябва да се случва в Бъни академията. Тук няма караници. Точно така, администратор Стела. Точно така. Жужа, какво ще кажеш за нашите гофрети? Готови ли са? Отнема твърде много време, за да ги направиш. Котенца, имате най-ниските оценки на теста. Не! Няма нужда от вашето не. Дори не можете да преписвате правилно. Казах ли? Слушай ти, Жужа. Прави ни гофрети. И кифлички с крем. Смайли, искам само да знаеш, че те защитихме, защото ти си нашия талисман. И нищо лично. Тимур много ли те удари? Не, всичко е наред. Аптечка? Настя, лекувай му охлузванията. Даяна, защо аз? Може би Смайли иска ти да му лекуваш охлузванията. Настя, не ми е до шеги. Смайли се нуждае от помощ сега. Добре, момичета, спрете да се карате. Оставете ме аз да се справя. О, сега имаме човек, който може всичко вместо нас. С удоволствие, Дана. Хеле, момичета, мога да се оправя и сам. Само гърба ми е малко надраскан. Проблемът е, че баскетболистите не могат да приемат, че аз съм тук. Не се притеснявай, Смайли. Ще свикнат. Днес ще проведем малка дисциплинарна сесия с тях. Къде те боли, Смайли? Ау! Дана, бъди внимателна. Момичета, знам какво да правя. Смайли щипе, защото е спирт. Да, разбрах. Сега Смайли ще бъде наш приятел. Да, ние се застъпихме за него. Сериозно ли? Да, баскетболистите започнаха битка с него и отидохме и казахме всичко на Стела. Ти не се застъпи за него, ти го изказа. Каква е разликата? Ние се погрижихме, а ти къде беше? И кой спечели битката, Смайли или баскетболистите? Не знам кой спечели. Бяхме заети да доносничим. Вие не сте готини, вие сте луди. Шон, Зак, ето ви! Слушай, Зак, казах ти много имена, за които да не доносничиш. Само глупости дрънкаш. Шон, между нас всичко свърши. Нямам нужда от гадже доносник. Момичета, защо така? Направихме добро дело. Всъщност те са се застъпили за Смайли. Слушай ти, сраираната блуза. Говорим ли изобщо с теб? Тя е произведение на изкуството. Тя ме подлудява. Разбирам как я взеха в тази академия. Котенца, спрете. Шон, ако приятелката ти те изостави, тогава можеш да излизаш с мен. Ами, Женя, тя се опитва да ти открадне гаджето. Ашли, още един опит
Ще бягаш много бързо. 3 котки ще те гонят до край. И няма да се скриеш от нас. Знаете ли, котенца, не ме е страх. Така, защо не сменим темата? Марио, какво искаш да кажеш? Хора, предлагам да създадем нов екип. Какъв екип? Всичко, на което сте способни, е да създавате доноснически екип. Много сте добри, момчета. Не се намесвайте, котенца. Ще имаме собствен екип. Да! Разбира се! Хайде, подигравайте ни се, момичета. Съвсем скоро ще видите, че Академията има нов най-готин екип. И аз ще бъда лидер. Чудя се дали твоята Стела знае, че искаш да бъдеш лидер на нещо. Да не би да съм пропуснал нещо? Забелязвате ли, че има наистина лоша миризма в класната стая? Опа! С броколите на Ашли мирише наистина лошо. Не мисля, че е от тоста с броколи. Ашли, забрали къде е туалетната? Ще те изпратим направо до вратата, Ашли. Няма нужда от странни миризми. Тук не си сама. Хора, мисля, че ще припадна. Не знаех, че броколите отделят толкова много газове. На мен ми мирише добре. Само аз ли мисля така? Изглежда, че ти си единствения, Зак. И къде са баскетболистите? Сигурно подозират, че ги чакаме. Те се страхуват. Пречувствам го. Чао, момичета. Ще се видим, Стела. Чао, Жужа. Чао, Бик. Момичета, вашите момчета не са си показали най-добрата си страна. Трябва да говорите с тях. Стела, за това ги чакаме. Те идват. Здравейте, момичета! Как сте? Момчета, исках да ви предупредя отново. Не дейте да закачате смайли. Той е нашият талисман. И свиквайте. Забравихте ли, че имаме планове за него? Така че това е, момчета. Край на ревността. Или, момчета, още не сте пораснали. Може би трябва да се върнете в детската градина на гърнето? Точно така, Дана, точно това щях да кажа и аз. Даяна, разбрахме. Момчета, Гледайте, момчета, само още веднъж. Още веднъж и приключваме с вас. Тимура, дойдох да говоря с теб. Тук! Не разбирам, това поредния сблъсък ли е? Момичета, баскетболистите вече разбраха всичко. Няма нужда от конфронтация. Не правете като тях, не изглежда добре. Вие, момичета, също ли отивате на гърнето? Точно така, Дана. Добре. Тимур, ще говорим утре. Според мен всички просто трябва да започнат да се държат като големи. Ние сме в академия. Да, Стела, всички. Аз съм виновен. Истинския смайли ме ядоса. Момчета, надявам се, че сте разбрали нещата и сме се разбрали за всичко. А сега трябва да дефилираме. Отиваме да се подготвим за шоуто. Надявам се това да не се повтори. Разбрахме! Момичета, трябва да вървим уверено и твърдо. Представете си, че това не е репетиция, а шоу и милиони хора ви гледат. Да го направим! Приятели, очаквайте с нетърпение колекцията ми. Ще бъде невероятно готина и ще бъде пусната много скоро. Сложете лайк, абонирайте се, кликнете върху камбанката. И очаквайте новата ни серия. До скоро! Чао! Не забравяйте да коментирате.